Здравейте! Аз съм Християна. Аз съм Ивайло. А ние сме IDBG. Всички сме чували, че моят дом е моята крепост. За някои хора обаче това не е просто израз. Както ще видите в нашата класация. Топ 10. Най-скъпи къщи в света. В тази класация ще ви разкажем за най-луксозните и скъпарски имоти в света. А вие не забравяйте, оставите един лайк, да се абонирате като ударите чана. Също така можете да си купите от нашия мърч и от нашата книга долу в описанието, обаче побързайте, защото повече от половината вече е разпродадена и тиражът е силно ограничен. Освен това, във Facebook може да ни изпращате ваши снимки и кратки видеа с любимата ви страница от нашата книга. Снимайте се заедно с цялото си семейство, колкото сте повече, толкова по-добре, като снимката, която избрахме този път, е тази. Приятно гледане! Номер 10. Upper Fillmore Gardens. Започваме подобаващо. Неотдавна този имот е бил най-скъпия в света, но сега той е чак 10-ти номер в нашата класация и след малко ще видите защо. И макар отвън къщата да не изглежда чак толкова скъпа и необичайна, една разходка вътре в нея ще промени мнението ви изцяло. Собствениците са направили дома си изцяло по техни изисквания и техен вкус, а той разполага с собствени басейни, високотехнологична паник стая, спа център, кинозала, боулинг, фитнес и какво ли още не. Имението се състои от 103 стаи, а за него се грижи екип от 12 души, които са там на пълен работен ден. Аз дори не познавам 12 човека. Каза жената с 302 000 абонати. Цената на Upper Fillmore Gardens възлиза на скромните 126 милиона долара. А това е едва номер 10. Номер 9. Blossom Estate. Едно имение на брега на океана в Palm Beach, Флорида. Кенет Грифин е американски хедж фонд менеджер, собственик на компанията Citadel LLC. Неговото състояние възлиза на 7 милиарда долара. И това показва защо е изхарчил 130 милиона за Blossom Estate. Въпросният господин закупил 4 имота, разположени един до друг, които били на обща площ 8 акра. И ги съединил в един огромен имот, който разполага с 6 кухни, библиотека, басейни, тенис-кортове и, разбира се, изключителна гледка към Атлантически океан. Какво повече му трябва на човек? Номер 8. Кенсингтън Палас Гарданс. Се гарданс си при мене. Ето нещо и за футболните запалянковци. Намиращ се на една от най-скъпите улици в цяла Великобритания, имотът, за който сега ще ви разкажем, възлиза на скромните 140 милиона долара, а негов собственик е не кой да е, а самият Роман Абрамович. Собственикът на футболния отбор Челси и неговото семейство разполагат с 6 спални, семейна стая, каквото и да значи това. Семейна стая. Ими такова, да е цялото семейство се събира. И това е хол, какво се правят на интересни. И да гледат как Челси падат. Знаех, че ще има някаква смешка, просто чаках я. То не е смешка. Имат също така стая за учене, стая за растения. Оливия Жиру ли е там? Стая за отдих, кино, гостна, както и апартаменти за прислугата. Нгол Канте. Престани бе! Имението е направено по вкуса на бизнесменът, като той не се е притеснявал да харчи своите милиони в луксозно обзавеждане. Айде, кажи си го. Азар. Той твърди, че къщата му е символ не само на неговото богатство, но и изразява неговият личен стил. Скъпо и неефективно. Преминавам към следващото, защото няма да спре. Номер 7. The Pinnacle. Ето нещо мъничко и за скьорите. Имението на милиардерите Тим и Едра Бликсет е разположено високо в планините на щата Монтана в САЩ. Чакай сега, Монтана не е ли в България? Да, Перси оттам. Поздрави на Перси! Имението общо взето напомня къщата на дядо Коледа, ако дядо Коледа е мултимилиардер турбогазар, който вместо Елен използва Бентлита.
Имотът е обграден от борова гора и няколко естествени ски писти. Името му Пинакъл се превежда като връхна точка. И то не само защото е разположено доста високо, а и защото разполага с десетки стаи, всяка от които има подово отопление, камина, вътрешен и външен басейн. И през вътрешния може да стигнеш до външния през топла връзка. Цената на малката сладка хижичка също е върхова. През 2018 тя е 155 милиона долара. Не знам за вас, но ако аз се разполагах с подобна хижа в Витоша, например, спокойно бих хванал гората. Номер 6. Елисън Естейт. Вече отиваме към 200 милионните. Една от най-големите IT компании в света се казва Oracle, а нейн собственик е Лари Елисън. Но когато разполагаш с 49,3 милиарда долара, си собственик на доста неща. Едно от тях е имение, съставено от 10 сгради. Къща за чай, къща баня. Това ми е любимото. Цяла къща, която е баня. Как се отоплято и нещо е. Днес сме много забавни. Оставете един лайк, ако сме забавни. Йей! Лари, който е петият най-богат човек в света, бил силно повлиян от японската култура и затова решил да построи своя палат по модел на дворците в страната на изгряващото слънце. Неговата цена са скромните 200 милиона долара, а едва сме преполовили класацията. Дръжте се! Номер 5. One Hyde Park. Най-скъпият апартамент в Англия. 21 метров басейн, гараж за 21 коли, спа помещение, автомивка, мини-голф игрище. Не, не говоря за цял град, а само за един апартамент. И си паркираш колата в апартамента. Това е един огромен апартамент. Разположен в сърцето на Лондон, One Hyde Park е с площ от изумителните 1461 квадратни метра. И в него има наистина всичко изброено преди малко. Тази мансарда разполага още с огромни бронирани прозорци и малка армия от свръх добре обучени пазачи, които са въоръжени до зъби. Тоест имат си и полиция, с две думи. В момента този мини град се продава и ако искате да станете негов собственик, или по-точно кмет, ще трябва да кихнете 221 милиона долара. И да, звучи доста изкусително да имаш толкова голямо жилище, но често казано, обич, ние с две стаи не можем да се оправим, пък какво става с 1461 квадрата? Макар че какви видеа мога да снимаме. Майко. Номер 4. Кенсингтън Палас Гарденс. Не, не е повторение на номер 8 и да, пак на мен са градините. Защото си като ябълка в градина. Просто Кенсингтън Палас Гарден е най-скъпата улица в Англия и на нея има доста имоти. И както може да се досетите, всичките са доста скъпи. В номер 8 ви разказахме за имението на Роман Абрамович, а сега ще чуете и за неговия съсед. Точно до Руснака е имението на индийският мултимилиардер Лакши Митал. Той разполага с богатство на стойност 12,3 милиарда долара и е похарчил част от него, за да засенчи кумшията. Докато имението на Абрамович е на стойност 140 милиона долара, това на съседа е 82 милиона долара по-скъпо. Напишете ни долу в коментарите колко струва имението на мултимилиардерът. Яко е да знаеш. Иначе имотите на тази улица не се различават кой знае колко. Всички са красиви, стилни и скъпи. Като теб, скъпа моя. Ей! Не. И така, обичам те. Какво си сгафил? Номер 3. Fairfield Sagaponiac. Време е за най-скъпия имот в САЩ. Имението Fairfield е собственост на предприемача Ира Ренард и вече 10 години е номер 1 по цена в Америка. И нищо чудно, със своите 29 спални, 39 бани, 3 плувни басейна, 164 местно IMAX кино, 2 тенис корта и собствена електроцентрала, в него спокойно можеш да се изгубиш. Е, спокойно, някой от 97-те души, които работят там, все ще те упъти. Имотът струва 250 милиона долара и е под номер 3 в класацията, но номер 2 е точно 3 пъти по-скъп. Това е един огромен скок и сега ще видите защо. Номер 2. Вила Ла Леополда.
може би най-скъпият романтичен подарък. Даже не може би, ами направо си е най-скъпия. Разположена на брега на Фриенската ривиера. Фриенската ривиера, ля? Вай! Ту къде там реката не върви, а Франция, ту ля? Разположена на брега на Френската ривиера, вила Леополда е построена през 1902 година от белгийския крал Леополд II за неговата любовница Бланш де Лакруа. Площта на подаръчето е 8 хектара, което го прави най-големият имот в Европа. Вилата разполага с всичко, за което чухте досега в класацията. Спални, бани, хеликоптерна площадка, басейни, библиотеки, въобще каквото ви дойде на ума, има го. Бухлю? Бухлю го няма, той е само един. А така. В момента тя е собственост на милиардерката Лили Сафра и се оценява на 750 милиона долара. Това е и първият имот в класацията, който е собственост на жена. Но не е и последният, защото най-скъпият имот в света е собственост на може би най-известната жена в света, а именно... Номер едно – Бъкингамският дворец. Oh, yes indeed, darling. Най-скъпият дом в света е истински дворец. Буквално. Една от най-посещаваните туристически атракции в Лондон е построена през далечната 1703 година от херцогът на Бъкингам и от тогава, чак до ден днешен, е дом на кралят или кралицата на Великобритания. И тъй като в момента короната е на главата на Елизабет II, точно тя е и собственикът на въпросния разкош. 775 стаи, включително 188 за служителите, 92 офиса, 78 бани, езеро, църква и болница. Това наистина е малка част от богатствата на Бъкингам. Представяш ли си Елизабет да направи хаус тур видео? My tree is house tour is now at his half. И като добавим всички колекции от предмети на изкуството и безценни книги, цената на дома на нейно величество възлиза на абсурдните 1 милиард и 500 милиона долара. Не е зле за 90 годишна бабка. Изборът на Бухльо – твоят дом. Здравейте, бегета! В днешната класация ви показахме наистина много големи, скъпи и луксозни къщи. Аз съм тук обаче, за да ви напомня, че няма по-уютен и скъп дом от нашия собствен. Ето, аз например живея с Ивайло и Християна в две стаи, но не ги заменям дори и за палат. Затова, нека бъдем благодарни. Чао! Това беше нашата скъпарска класация. Ако ви е харесала, не забравяйте да оставите един лайк и да споделите в социалните мрежи. Много ще ни помогнете. Освен това, ето тук може да се абонирате. Ето тук може да гледате предишното ни видео. Тук може да гледате видеото в канала Studio Queens. А тук може да си купите от нашия мърч и от нашата книга. Но побързайте, защото скоро ще свърши книгата. Аз съм Ивайло. Аз съм Християна. И не забравяйте. Яко е да знаеш, тъпо е да си тъп.